Никой. Ни знак, ни признак. Пешко, я викни пак. Пешко! Ей! Викни, рекох пак! Например. Епа, смешно ми е, защото никой няма да се огласи, например. Я па мислим да се огласят. Няма, няма. Вчера не дадох само един спечен комат, а днеска и той им се досвиде. Според както сочи науката, кога нещо намалее, намалее, па после пак намалее и накрая още намалее, може да изцъцре и да спре. Като кога на буре му завъртиш канелата, та му я затвори. Ама си те, леп нема за вино мисли, бе. Кой мисли, бе? Кой мисли? Изразявам се. Изразявам се. На лошо върви, свето юнаци, зле сме. Я, Пешко, викни пак, ама речи не селени, а драги селени. Наблигни на драги. Хайде, ставай. Ей! Драги! Силно! Драги! Селере! Тука сме на Макдоналд! Айде нещо да ядеме, бе! А? Драги! Се! Чухте ли, бе? Като че ли се обадиха? Да не вярваш. Обади се. Нема, майсторе. Е, бе, май нищо се не чуя. И на драги селени са не обаждат. Ей, провали се, светове. Не ни признават, това е всичкото. Не ни признават за юнац. Еми то, да бе, направи някой юнаклът, че да ни признават, а то... Трай пъти, бе. Бе, шо трябва, бе? Говорихме ли... като идвах от дружинката, че правим на клъци. Глей сега, какво му дошла на ума. Баш по вечере. Чакайте сега, не му се карайте на момчето. Млад е още. Врие му кръвта. Не си прав, Пешко. И на юнаклъка ще му доди времето, например. Така де юнаклък на главно не може и моето момче. Аз сега така викам. Първо да се наядем на убо, да си отспием, да сберем сила. Па тогис като напре стръвта от вътре и виж юнаклъка дошъл от само себе си. Сега няма що да се напинеме, да направим някой немощен юнаклък, па после да се чудим юнаклък ли бе, съкът лък ли бе. Така си е, майсторе. Арнома на селото не признава за юнаци. Най-мен никой се не обажда. Бе, крият се, бе, защото ги подяждаме. Четири юнака сме, бе, дружино. Четирма сал сме, бе. Разбирам да сме 40,
Ами ни само 4. Един млад юнак, Пешко. Двама старши юнаци, Въско и Харалампито. И един мастор юнак, най-голямия, аз, юнак Пандо, мастора. Бре, той бил майстора. Хайде, майсторе, хайде, като си майстор, а като научи ни сега, що да правим, не? Ай, гладни сме, на, селото ни остави на произвола на съдбата. А кажи сега, що да правим, че да се наедем? Айде, ще го река като ама, нищо. Речи не, само са каниш. Юнаци, аз свикам, щом като селото ни ни признава, то и ние да ни го признаем. По никой начин да ни го признаем, например. Браво, бе, браво, бе! И що нататък? Ами, кво, не се смей. Кво, например... Айде, кво, що? Ще смеем обидени, бе! Ще смеем обидени! И селените ще се рекат, бре, тия юнаци са ни нещо обидени. Я да видим защо. И ще додат да видят защо сме обидени. И ще вземат да напитат, е, кажете, юнаци, ако с нещо сме ви докачили, например, с какво сме ви докачили? А ние няма да им отговорим, а ще им завърнем гръб. И няма да им отговорим ни с дума, ни с намек, ни по никой начин. И те ще си отидат и ще почнат да се карат. И ни ще рекат, не сме правите ето така си ядосваме юнаците. А други ще рекат, видяхте ли бе, като ги питахме защо сте необидени, как ни завърнаха гръб. И ни отговориха ни с дума, ни с намек, ни по никой начин. Ага. Я да им умесим ни една голяма пугача, та да се отсърдят нашите юнаци. Кво бе? Две. Да, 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 да. Я да им умесим ни две големи пугачи, та да се отсърдят, например. Дали? И някой петел да им поускувим така. И на кърпа сирени да им отсидим. И една козе корбан. Слушай, Васе, те той ще го рекат на четвъртия ден. А пак на петия ще рекат. Не! При юнак Пандо не отиваме сал стои. Срам ми е! Я да сберем някой дрешка за юнак Пандо, па покрай него и за дружинката му. Значи да им навървим по ини опинци, например. И по ини навуща. И по една риза с шарки. Нали ергенчи се на шарки налита? Арно, арно, то се разбра. Хайде по една риска с шарки и по един пояс с пискюли. И по една лопата. Квото и какво, що рече? По една лопата, рекота по-набърж да не заровят. Е, защо това, бре? Е, па защото докато един рече едно, па друг се сети за трето, па на трети му дойде ново за десето. Но тогава всички ще изпукаме от глади. Ей, зато и. Верно. Арно да, докато чакаме да ни се отсърдят, да пратим Пешко, да им обади, че сме сърдити. И да ги подучи какво да направят, да им се отсърдим. Значи, Арно, пращаме Пешко, то младо, нека се отрака. Не, айде, айде, няма нужда. Какво? Е, такова. Какво? Пешко, нали се е Пешко? Айде, няма нужда. И как няма нужда? Няма нужда. Какво е? Ами, дали ти си най-младия, бе? Кой ти е крив, като си най-млад? Е, че като съм най-млад, аз не да слугувам на дружината. Ще слугуваш. Я, бе, слама, сбирах ли? Сбирах. Избирайте. Табели писах ли? Писах. Так, черги, крадо? Кради бе. Ай, стига толкова. Айде, само аз тук не съм дошъл да слугам. Аз съм дошъл тук и на клъца да правя. Нека иди въз този път. Айде, това ме обижда. Майсторът, това ме обижда. Той толкова обижда. Айде, бе! Не сте прави, бе! Не може да отей! Пешко, не си прав. Ето. Ти си отскоро от дружината и някои работи не ги знаеш, казвам. Не ги знаеш, а? Ма аз викам да се караме по старшинство, бе. Сега верно, ти си направил там някаква юнаклък, паднал е вода в нивата, ти си се впрегнал в пистолет и си озарал нивата. Верно сега, това всеки му не може да го направи. Ама малко си е той... Е, малко си е опинчарски, той юнаклък. Малко си е опинчарски, той е... А я взими мене, бе, с голи ръце, мечка хванах. Не мечка, а мечище. Как я смяташ ти тая работа? Просто юнаклък ли е това? А? За мастор? Какво бе? Що е? Нищо бе, трая се аз бе. Ами я, Въско бе, на една сватба изяди половин вол. Изпи 4 медника с вино и накрая глътна 3 кърпи очи за на булката, защото му миришили на манджа. Въско, а? Майсторе, какво? Майсторе, на трошия. На трошия ли мириш, бе? Е, как я мислиш ти тая работа, бе?
Просто юнакът ли е това? Ебе, не, кой го може всеки му това да го направи? Ми аз ми Харалампито, например. Шви за него такова, не че му е немощен юнаклъка, малко... А, речи си, бе! Речи си, бе! Харалампи. Речи си! Плюни си отравата! Страх те, че съм по-майстор юнак от тебе. Ей, зато и той страх тебе. О, че съм меша му науката и знам всичките брънки и скрити кюшета. Че съм го изчел, той е труд! От кора до кора. Ей, това па боли тебе. Мечка фанал. Аз сега си затварям устата, да не ставам и резил. Абе, харна, бе, Харлампи. Аз знам. Абе, какво толкова съм рекал, па, бе, Харлампи? Реко си само, викам дявол да го вземе. Кога го прави той юнаклък? Па кога го изчети този труд? Що се зидал пъти устата, си го зяпнал като парта, бе? Я ставай, върви с мене. Ако си решил юнак да ставаш, мене ще слушаш. Ела да гледаш как юнак Харалампи. Може и погача да намери чорба дори. Пак каша нахраня дружината. Аос! Пък ви го имайте него за майстор. Ставай, ставай, тръгвай с мене. Ще на... Зе да става Харалампито, Васо. Цепи се. Нервенен. От ученост. Всички учени са нервени. А, учен. А да не казвам колко е учен. Зерго не нарочихме ни за учен. Рекох си, хайде в дружината да има един учен, колкото за фасон. Прочел книга. Прочел. А да не казвам колко е прочел, бе. Благодарение на мене е изчете. Аде да не казвам благодарение на кво. Ама няма признателност, Васе, признателност. Няма майсторе и разтури се свето. Ги го, бе. Абе, по-голям мастор взе да се пише от мен. Боже, Харалампова работа. Да не устарей, човек, ето и да не устарей. Слушай, бе, аз тая мечка не съм е фащал на времето. Та тук е разен да ми садат на главата. Той щел да нахрани дружината. Иска му се, иска му се. Иска му се да команди! Това му е нему меракът! Стига, бе, ще команди! Той ще ми команди на мене! Значи аз и да падна толкова ниско, та мене да му командва един ушки му юнак! Дето жена му... Не знай жена му на Харлам... А да не казвам сега, де... А да не говорим... А да варим, бе! То се разбра, че пак аз ще нахраня селото! Мастора! Мастора! Мен, ще вървиш ли? Аз съм с тебе, мастори! Е, така съм решила, дедо Лука, па не знам дали ще помогне. Че опитай, ма, Петранке, опитай, по-лошо няма да стане. Може и да се учове, че момчето, де знаеш. Е, па да носи по-учове, идат, скри се, идат! Не го виждам, я викни, залости ли е портата, я викни. Де, Луко! Ма не така, де по-ячко викни, де по-ячко викни сега. Ема то цялото викане се извика вече всичкото викане, то глас не остана. Ей! Дедо Луко! Посрещай гости! Некак ми да е гости, юнаци на крак ти идъл! Нема отвори. Нема. Ей! Дежо Луков! Виждам те, виждам! Не се спотайвай! Не ти отива на годините! Отваряй! Юнаци са напратни, държат! Крие са! Крие са, крие! За една порязаница се стискаш! Ама ще видим кой ще оправя, като даде ламята! Той ми сега не се обажда, сигур го няма. Абе, кога става той село, бе? Жива душа са небеска, бе. Знам ли? Еми тогава, сега всяко... Абе, то има още едно място. Малко е опасно това място, ама... Така ако... Що ми дошла неволята,
Върви, да върви, ми това е. Ще отидем там. Ай. Това място. Ида, скри се! Скри се! А, няма да са хора. Гледай на що се заприличали. Бре! Усрамотиха селото тез. А! О, за пешко ми е мене, свят Михо, за пешко ми ще се оправите, трябва. Скри се, скри се, скри се. Тук вече няма как. Ще ни отворят. Свате! Наборе! Сват Михо! Свата, закачах се, не ще да отговори. Тури едно коляно. Бе, де сте, бе, хора, в земята ли потънахте, бре? Май верно да са потънали. А, крият се. Крий се, крий се! Крийте се, бе! Ама като дойде момента, ще ви питам. Със свен ще натърсите, ама! Крийте се сега! Крият се, всички се крият! Е, тя е вратната отворена. Да влезем. Какво? Кучето. Не бой се, бе! С мастора си, бе! Ила! Чули нещо, като да чух... Има нещо. Има. А? Има тия смехове, развиши гласове. В това село потайно става нещо. Това е поличба. Поличба сигурно. Слушай, а да откачим тия низи. Тия чушки рекох. Па да отидем на друго място, въсе. Гладно, не мога заспа. Не мога, тъй ще се има се върта. Откачвай, откачвай. Май нещо, като да те удари. Аз ти казах поличбата. Уи, става нещо. Въсе, въсе. Какво? Въсе, я опитай тебе. Въж, може да се сплаши от тебе. Върни, опитай тебе. Посигни. Посигни, ама... Ей, пустей поличба, па и удре силно, бе. Яка поличба трябва да... Хем биеш, хем се кикотиш. От скришно място всеки може да се кикоти. Умрели сме ти ни за чушките. Нека си дат да скапят дано. Я излез да се кикоти. От скришно място всеки може да се кикоти. Излез па се из куките, ако смееш. Оставя, нека се тъй като иска, бе, оставя. Хича, не е вярвай. Той шега си бие, майстор Пандо, шега си бие. Ей, на, отиваме си ние. Отиваме, ама да вземем чушките, бе. Главно, не мога да спа, бе. Нека ме удари по личбата, ма взимам. Бре, поразникът! Ама пешко, да? Ама пешко ми! Той ли се повреди нещо в главата, те ли го шашавиха? Не знам какво бе, но от ден на ден се пошашаве и пошашаве. И като ме види, бега и се кри. Бега ли каш? Да. Па като бега, остави го да си троши чутурата, ма будало! Ергени, колкото си щеш, с пешко ли ще се свърши света? О, ящо си убава, мома за чудо и приказ. Епа, верно, обава съм, мами. Какво бено? Помил ми е какво бено, как да го остава? Ох, сестрички, щом се е фанал с уния, нема да го бъде. Да се скрием, защо не? Ма не вервам да помогне. Не. Пиши го умрел и това е. Да.
Аз, например, на мой Харалампи, у петък му правих панахида. И за вдовица си имам сестру Петранки. Грех, не грех, те това е. Айде, кога си беше фанал си манярство и мах надежба, сестро. Ма от как се писа юнак с уния мързели? Отчаях се. Бре говори, бре съветва, бре гладен го държе. Маги прави. Пък като видях, че не помага, обърнах на бой. Бих, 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 ръце ми посинеха. Да, пазех да сменям с кобилицата. А па той само крие главата и вика. И това, вика, ще го преживея. Ти, вика, мене нема да ме причупиш. За науката съм готов на всичко. Науката сака жертви. Това самия бай Хараламби. Самия бай ти Хараламби. Те, да видиш ти. А? Па, сестро, гледам, колкото по-го бие, толкова по-се поврежда. Место добро по-лошо става. Да. Скъсах му новата риза на три места. Изнемоще. Изе на дремка да го униса. Па го оставих да прави, що знае. Викнах попа да му опее ризата. Та да си знам, че прижив мъж, вдовица тръгнах. Боже ти! Ида, ида, Крис, ида! Леле, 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 на що е заприличал? На лъстината, на хвена, за лъстината! Ох, пусти, опусти! Влезем, ма ще седи все до мене. И никъде няма да се делиш. Ни за момент. И няма да се плашиш. Та се е малко джаста праста, ама като не види и двамата. Невесто Бенке! Дойдох си, пиле! Не се показва. Чекай. Ма дали да викнем и на нея за ламята, а? Тя се отлами, не плаши. Бенке, пиле! Аз съм Хараламби! Верно, нема е. Нема е. Я. Бе, тя се не заключвала обикновено. Станало е нещо и тук. Бе, да ни се е случило нещо опасно. Що? А? Да ни се е случило на нея нещо опасно. Няма такова опасно, бе. Се познаваш ли, що е невеста Бена? А? Невеста Бена е влак с юмруци. Ей, веднъж, кога още не бях изчел науката, кога имахме четир овце, един вълк скочи плита. Пак тя да вземе да се случи в кошарата. И той като скочил, та право пред нея. А тя само се присегнала да го фанала за гушата. Подържа го ета и малко и след той го удра. Ей, той е калпак ми от него. Пета зима вече макара. Ем, колко пъти е удрен с кобилица, много траен излези. Това, ма къде ли е отишла, ни се чи, ни се вест. Еми, ще почакам и пешко. Според както сочи науката, да. Друг изход няма. На. Хъпни. Лукът е много полезен. Ама пълен е с вещества. Да не му се надеваш колко е пълен с вещества. Хъпни си. Хъпнич. Так му, като доди Бена, ще ни завари жални. Полезен е, викаш, а? Много. Тие са намерили кромит. Ядат. Хараламби!
Кво правите, бе? Харалампе, ние се не сърдим. На, дойдохме да се сдобрим. Дадоха ни хората някой и друга чушка. Вие кво правите, бе, Харалампе? Кво ядете? Подсилени са с вещества. Ага. Чакаме тук, спешко и са подсилени. Влезнете не, влезнете не, що? Седите. Кво? Невеста бе на... Невестата вкъща ли е? А. Няма, няма. Дай. Харалампе, ма защо трябва да се цепим от дружината? Ние сме една дружина, не може да така. Не може да си кажем някой прека дума, ма дума дупка ни прави сега. Стойте, стойте. Ето нашия дял да делим. Това кое е? Микромет, вземете се от промета, бе. Дай на Васко. Дай му на Васко. Попни, дай на Васко. На Васко, ясно. Ти много и полезен. Пълен е с вещества. Люти ли? А, не. Брей. Па никой няма в това село, бе. Еми? Абе, да не се е изселил от това село. Не, не. Ако се е изселил, голям смях ще падне. Абе, голям смях ще падне. Ти си умреш от смях, имаше село и изведнъж няма село. Абе, може да сме ги оплашили съселените и да са избегали, да са забегнали. Епа, може, ама не ми се вярва да са се изселили, защото инвентара сиди. Да. А пък според както сочи науката. О, не може да се изсели пък. Като ме хотлютил сега той лук. Ако ми падне, не една ми три науки изяждам. Духни. Слушай го пък той, що приказва, бе. Наука са ни еде, бре, будало. Да. Какво? Ей, този камък там, може ли го изеде? Де го? Ей, го е. Може ли го изеде? Не. Не може. Същото и с науката. Ти се еш. Ако си нямаш работа. А тя само се подхилва и си вика, това няма да го бъде. Щото за да се изяде нещо, то трябва да се захапи за някой край. Пък науката край няма. Ти се еш, че си нямаш работа. Изправи се пред нея и докато я въртиш ту сам на така, ту така на отнака, за да й намериш края, тук виж то са стъмни. И са съмни. И пак са стъмни, и пак са съмни, защото според науката няма. А мене и без да ям науки, ми е черното тъмно пред очите. А, смей се, смей се, Арлампи, смей се! Не съм аз, бе, пандусейски коти. Пак ли ма клеветиш ти мене, пак ли ма клеветиш? Ей, не, знам си този смях, познат. Печко! А, печко! Не съм аз, бе! Че са ти котя, те мен мили с глас да ревна. Не си ли? Чухте ли, бе? Става нещо. Да. Лелей, поличбата. Що? Коя същия глас? Какво? Удеви ни се появи една поличба. Трябва да се изместила тук. Бри, чудесие. Бри, чудесие. Във. А? Ева, гледайте, плашилото. Той е поличбата, ей го наяви се. Ага. Защо са кикотиш толкова си време, бре? Епа, гледам ви уж селени като селени, па. А, не сме селени ни. Проговори то, бе. Не сме селени. Не сме, не сме. Верро, верро, измършавяли сте като и маняри. А, не сме, не сме и маняри вече. Е, верно, поиграхме си някои друго време, ама си реко ми стига. Щото на юнаци като нас ни им отива да маят мутики из ридови по потайна доба. Що рече? Ама вие ли сте юнаците? Не бе, вие сме! А, значи на вас ви е писано да станете най-умните и най-почитаните хора из цялата местност. Какво? Що рече тая? Тръгнал съм да търся някакви четири юнаци и да им кажа, че момента настъпи. До сега го немаше, ама сега го вече имаше. Ема ние сме, де, ние сме. Я, кажи го не, какъв е момента, я да го видим. Аде, аде, речи, де, речи, защо мълчиш? Унеме. Не съм онемело, не съм онемело, ами ви гледам по ви се чуда на къла. И си викам колко се по-големе е човек, толкова му е по-късна къла. Ама не се, де, не се. Та, щом се вие юнаците да ви река, излезе ви най-после късмета.
На вас ви е писано, ако го случите момента, да станете най-умните и най-почитаните ора из цялата местност. И само блажно ще ядете. Лелей, прекуспазо! Трай, трай, бъсе! Арго, Поличбе, ние нямаме против. Нали така, дружина? Няма. Сега кажи, като как ще стане тая чудесия? Това не ми е разрешено. Поличбата само подсеща. Дава знак. И шмар дава. Точно така, панду. И шмар дава. Дама знай. Знам-та много, та знам аз тебе. Знам-та колко пари струва ви бе. Та давай шмар. Толкова. От мене толкова. А по-нататък, кой иска да разбере какво, що, как и прочие, да не губи време, а моментално да легне по очи. По очи. А те това е. Сега значи... Че лежите е така и никакво мърдание, никакво мърдание. Ще чекате, значи, да мине едно лице. Лице женско, убаво, красиво, работно и всичко си му е на местото. Ама дипче му е меха душата, от това си пати, от това. Ама не се, не се, не се. Та значи, то е дадено да ви помогне, това лице, убаво да го запомните. Разбрахте ли? Да, но него да се кръстите! Не, това е! Запомнихте ли Арно, какво ви рекох? Запомниме всички, запомниме! А така, хайде аз да изчезвам! Фрррррррр! Изчезнах! Що мърдаш, бе? Що мърдаш? Попаднал съм се на някаква буца. Каква буца, бе? Кратунката ще го изкорни! Нема да мърдаш! Нема да мърдаш! Няма мърдане! Тука ще ни живо! Ое, сега до кога ще режим? Ще чакаме! Па, ние друго не правим, съде чакаме. Чакаме да се наедеме, чакаме на клък да направим. Как съм дошъл, дружинка, друго не правим. Абе, той като му дава много зор, да го пустим да си иди, бе. Ай, ай, добър, ай, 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 пуснем, а? Ай, до сега че как сега, като дойде момента да го пуснем. Ама... А, ти имаш много здраве, а, ще режим аз тук. Топа не знае, що иска вече, бе. Той иска да... Нещо да се изчити. Юнаци, вие да сте, бре? Арали, мома Петрана. Само това ли липсваше сега? Е, па що сте попадали тук от тъвното? Еми... Е, що правите тук толкова? Абе, правим, що правим, айде друм, да те няма сечи, мина. Ли, а глед как плаш. Също като юнак плаш. Я па толкова. Пешко, и ти ли си тук, бре? Разбрах, нема нужда, нема нужда. Да, ясно ми е. Е, па що правите тук, да, починете, де? Некой нов юнак лък ли кроите, що ли? Па вие се изпотрепахте юнак лък, я правите ца... Абе, смейте се, бе! Смейте се, бе! Всички се смейте, бе! Ама рано се смейте! Ще ме питам, като доди на мята, тоги ще видим какво ще правим. Що? Като оди ламята, рек! Епа, тя бъде? Кой? Кой? Кога? Епа, ламят? Кога това, бе? Епа, е сега, преди мал. Баби не девитини. Кога? Ирени! Вън лъжаме и истина една. Ете, дойде. Дойде? Да, да. Чакай. Е, как, па дойде? Е, какво, убаво, дойде ти казвам, да? Как така, бе? Кога, бе? Къде, бе? Епа, къде е? Преди малко дойде и... Знаеш, кога беше страшно? Да, да. И вика, изведнъж, значи, аз такова бех останала да прикопам царевицата. Не. Царевичако да копам и бехме останали. Добре, ме, аз нали съм си работна, момата храна работна съм много. И по едно време гледам, останала съм самичка и се мръкнала. И викам, нали, аз ще е тъмно, чека да вземем да се върнем. И навръщане, значи, по пътя, изведнъж нещо така, като изфуча. И като се стрелна. И тук лоб пред мене застана. Кой? Що застана? И пълам яс. Лили, нещо беше страшна. Ай, вика, смем, вика. Лили, ламички, викам, не дай ме, викам, забира, ламички, моля ти се, защото на Пешко ще му стане много мъчно. Ами... Ние с Пешко сме си дума понеже дали. Кажи да е Пешко. И така си е верно, за дума бехме си дали дума, Петранки е верно. Бехме се така наговорили да се вземе, ама тогава аз си бех най-редовен силен дурин. Пъс тогава, значи, се случиха някои случки на... Юнак станах. Те тия тук сега не мога да си оставя дружината, тия хора тук душа за мен дават. Какво ги не влиза за мен? Така не ме стоя. Убивам, убивам чиляка за тебе. Чиляка, убивам за мен. Да, се не беше забрала. С
Се ми беше забралата, добре, че по едно време се сети да ме пита юнак ли съм. Викам, а не съм, викам, ламички. Не съм, аз съм си, викам, мама Петрана. Е, тогава викам, марш ви го тука, що не си, вика, юнак. Аз викам, юнаци търса, викам, не... Къде? Йонги. Що? Сте юнаците? Па Йонги, викаме, Йонги. Мене вика, така са ме вика на времето орисали орисниците. Рекли, ти ще си рекли много стръвна. И ще си много непобедима. И ще си много люта и опасна. Ама ще са намерят едни четири юнаци, дето ще се сетат, че ти си подучила селото да им не дава манджа. И ще се сетат и друго. Санким, ако те уладе и ти скроят кожата и си направят от твоята кожа по един калпак, и понеже ти си най-умният звер на света, Санким, от този калпак те изведнъж ще поумнеят и изведнъж им стане ясно всичко за вселената и за природата и за света въобще. Така е орисали, де? И от тогава значи, дещо види юнак, се го яде на две, на три, без да пита, а? И юнака вътре го лепа. Ама то се не знае. Да, как се не знае? А, че ли, де да къде? И как от деда? Значи, тя е подучила селото да ни държи гладни. Нека доде, бе, що ми толкова курнас? Ще доде? Ще доде? Само да си почине, много път е била. Ще доде, вика, да си ги изявам, вика, в други ден. Да, да, понеже, вика, те непременно ще се сетат да подучат селото, да ми не дава манджа. И след това ще се подучат и непременно, повика, да ми скроят кожата и си направят един колпак. И понеже аз съм най-умният звер и имам най-умната кожа, и ако си направят по от моята кожа по един калпак, па да? Верно, бе! Верно, бе, и ние се чудим, защо още не ни е потръгнало от живота. Чудим се и самая, а тя била толкова лесна работа. Кво, бе? Мчи, с тия овчи, вълчи и разни други прости калпаци, за къде си, бе, дружина? Еми, сега, според както сочи науката, от всеко тело изфърчат вещества и се удрят от друго тело. Сега, главата тело ли е? Тело. Тело е. Калпака тело ли е? Тело. Тело е. Значи, от калпака изфърчат вещества. Удрят се в главата и тя мисли. Сега, според както я права аз сметката, от прост калпак ще изфърчат прости вещества. И главата ще мисли просто. А от ламешкия калпак ще изфърчат много хитри вещества. И главата ще мисли много хитро. Защото, според както сочи науката... Алалай! Дай това ламя тук! Както ми се разигра сърцето, отрепва ми от движение. Трай, трай, чакай! Трай, да ни са припърени! Много знаеш ти как са трепила ми! Пък как па най-обикновенно как така? Глеко ще говори, бе! Бе, младо е, бе! Не знае още, бе! И първо, ламята не трябва да са трепи, а да се остави жива. Защото може да й продупчим кожата. А, е хубаво, Арно. Арно, ама как са ловила ме, аре? Аз вече намислих как. Как бе, Харлампе? Не казвам. Сега ще си покажи кой е най-майстора юнак. Който намисли най-хитрия начин да улови ламята, той ще бъде майстора. Апа, аз намислих покивай. Харлампе. Ами, къде ще я търсим да уловим, бе? Епа, ще ви заведа, Пешко. Са се наспете на обово, и утре са бале се пременете и вечерта ще ви чакам на Мегдан. На Мегдана ще начакаш. Вечерта. Утре вечер. Утре. Да. Вори с мен, господи. Умнице, отде се найде тос юнак, тос юнак, пусти сараламби. Да си ламята загашти, загашти още басти са, такъм че хитро не знайно. Я да проверя сега. Според както сочи науката, от тук, ако се провре, няма да може да стигне хлопатаро. Така. И ще си рече, я да заобикула и да мина от сам. И се провре от тук. Ето, напровирам се, не го стигам.
Та сила мята, загашти, загашти още бъркиса. Тай ги, Боже, отпори, отпори още разкрои. Каква ли кройка да го направя калпака? Да го направя писарски, с козирка. Ма не само отпред, ами около връз. И си пришейни прашки, си го вързвам под брадата. Та си кожа, отпори, отпори още разкрои. Та си е дома занесе, па е на стобор преметна. Деги дела моламице. Лелине! Лелине, бре! Олика! Въсу! Въсу Ганин! Да имате случайно лемон? И така мислих наборе, и инак мисли, не идики. По едно време викам, ще взема да я отрова. Добре, ама как? Па с отрова? И аз имам, ако искаш и ти дам. Лани като отровихме вълците, ми остана една кратунка. Тъй, че ако искаш и ти дам, ще я насолиш едно хубаво ягенето там. Ебе, то се знае, бе, ще го насула сега. Мене си ли ще взема да насула ки? Бе, то както се оказа тая пустала мя, съде юнаци и ядяла и се мастори такива като мен, бе. Бра, бра да се ни бе. Това е положението ки. А на здравичката. На здравичка. Слушай, бре, пандо, защо не вземеш да я застреляш, те ламя? Не може. Да да се свърши веднъж за винаги работата. Не може, свате, не може. Защо? Да, ще продупча кожата, после ще ми духа на главата, ще се образува дупка. Не може, тая хич не е и мисли. Ама, слушай сега, пандо, ти няма да стреляш въз не, а ще стреляш въз небо, колкото да оплашиш. Ще стрелям в небото да я сплаша, викаш. Да. Не знам, бе, колкото пъти съм плашал, всеко земех да оплашвам. Чакай сега, чакай, не бързай. Ти сега така говориш, защото не е, знаеш, тая е пушка. То не е пушка, а топ. Лани не, а по-рано, когато дедо ми ходиш из Балкана, ваш... с нея хайдуци и кържели. Но тя е най-едрата в мисността, бе. Ма не знам, бе. Ами решавай се сега. Може. Може, ама ако е хубаво напълнеш тази пушката. Леле, като ще я напълним догоре, тая е най-едра пушка. Да. Ще я дигна, бе. Ще я дигнеш? Аз съм юнак, ще я дигна тая пушка, бе. Леле, като ще я дигнеш, тая е най-едра и най-напълнета пушка. Като нищо. Леле, като ще я дигна тая най-едра, най-напълната пушка. Леле, като ще гръмни въз небото, като ще натисна кой рука. Наборе! Да. Дай ми пушката, ба! Давам ти, бе. Сандо! Ей, Сандо! Да отглеждате случайно лемон! Да, рекох да споходя, Петранке, понеже ти си най... така, нали, я видела, та ти е най-ясно да ми речеш като... Каква е, че да видя като какво ловени и подхожда? Каква е? Чакай. Па каква е пешко, ламя е. Много ми се видя люта и опасно. И кога и помолих поне тебе да се не ядеде, ти знаеш тя какво ми е. Вика и да го не изям, вика аз, вика тощо рак. За тебе,
Той вика сам, че си изиде, вика, главата, щом се е помъкнал с ония штураци. Брият. За? Да те зареже, вика, тебе. Мама вика, за чудо и за приказ и такава лбавица. И с две каруци, че изпред това. Та аз вика, само вика заради това, ще трябва вика да го изяме това, вика, штурац. Ба, ще изде, като е млясна веднъж стоягата. Не, Пешко, по никой начин. По никой начин. Какъвто си ях, Пешко, къде се удариш и излине кожата. Има един друг начин, ама... Какъв е, ма, Петранко? Ех, какъв е? Да си облечеш новата сота марка, па да се закичиш естаки, така е. Естаки. Закичиш, па да вземеш кавала, па да посвириш, па да я упоиш, па да я унесеш. Ма не знам, ще унесе ли... Ах, Пешко, а ще унесе. Ще унесе, Пешко, непременно ще унесе. Ако си спомняш аз на времето, помниш ли кога ми свиреше вечерно време по прозорците, как се унес? Алеле, майстор си на тия работи, Пешко! Алеле! Зърно, Петранка! Алеле! Айде да бързам да се преминявам! Айде, Пешко! Алеле, Пешко! Пешко! Тетко Тодоро! Тетко Тодоро! Да имате случайно един лимон, Мари! Готов съм! Салано, панду идей, дръндей, дръндей, дрън-дрън-дрън. Панду идей, пушка носи, дръндей, дръндей, дрън-дрън-дрън. Пушка носи и люто гледа, дръндей, дръндей, дрън-дрън-дрън. Идей, идей! Петранке! Гледа ли ми на кръв окото? Чакай да проверим, бепо. А. Леле, почервенело е. Ете това е. Стана тя, квато стана. Стана. Свърши се с ламята. Имаш и ламя? Няма ламя. Кое е това според вас? Пушка. Не, Пешо. Това не е пушка. Това е най-едрата и най-напълнатата пушка. Това е топ. Къде са най-ги, то си у нас. Тос юнак пустиха рвами. Събрах ли се, дружина? Как е, как е? Какво е туй, бе, каралампе? Всички ли сме тука, бе? Не виждам кого. Кого? Мене. И Васко бил тука, бе. Васко, Васко! Кво? Ела да видиш каква талига е на каралампе. Аз ще се смея накрая. Айде, Петранка, айде да тръгваме, бе. Къде тебе, къде ще тръгва ти, бе? Абе тя свърши с ламета. Имаше лама, няма ламе. Свърши ламета ми. Дай сега да се преборим и да се прегледаме оръжието. Да, да се проверим. Чакай сега. Ти, Пешко, как е мислиш тая ловитбата, бе? Ловитбата, ами, юнаци, аз мисля така. Кажи. Значи, мислих, па реших да я опоя тая пуста ламя с свирня. Веднъж да заспи, после лесна работа. Да. Ще опоиш. Със свирня. Да. Ще опои. Ще опои. Ще опои. Какво се смеете, бе? Нищо, бе, нищо, бе. Аз пък, дружино, реших да я прикоткам от той една капан. Я? От той капан. Ма, Варолам, бе, чекай. Това капан? Ами, нали е просто смей се. Той е капан, дружино, е кроен по кройките на някои науки. Ага. Сега, гледайте. Да. Като го види тоя капан, ламята ще се рече. И я. Кво ли е това скъпо нещо, дето е скрито в тая скришница? И ще се приближи. И ще види китката с манистото. И ще се рече ясно. И нали е умен звяр, ще заобиколи. И ще види тая дръжка. И ще влезе. И ще рече,
Ясно, това е светена китка. Я да я взема аз, че да се прикаде. Да ни маловет ни уроки, ни лоша болест. И ще се пресегне да фани китката и ще опатара ще издрънка. И тя се оплаши. И като и се разтупка сърцето, разтупка, па като загуби самообладание, та се блъсни в тая настена и се умота в плаваже, та като се блъсни в тая стена, та се умота и от плаваже. А па може и да не се умота. Ще се умота. Няма да се умота, защото въжето е късо. А бещете се тебе да е късо, ама не. Та като... Бещо съм седал да ви обяснявам. Я да тръгвам, аз тая ламен не не чака. Отде са най-дори. Да, тебе, всичко се тебе чака. Въсо. Па ние, въсо бе. Ми дете и на тебе инструмента, бе. Дете и бе, Васко. А, има. Ето го. Де го? Ето го. Какво е това, бе? Е, що това път, бре? Оцет. Е, защо, бре? Еми, не можех да намеря лимон. Ама той и оцета ще свърши работа. Като се сети за този инструмент и си викам, ей, Васе, Васе, има още лепо от тебе. Работи тая пуста глава, твоя кофалница. Тъй да аз си мисля, ще застана пред тая лакома пущена ламята. С оцета. И ще пия оцета. И на нея ще й се напълни устата с плюнка. И ще ми поиска. И аз няма да й дам. И на нея ще й се напълни устата с още плюнка. И като станем плюнката много, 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 тя ще рече да си поеме дъх. И какво ще стане тогава? Кво? Ще се удави. И ще ритне един ваш път и ще се изпъни умрела и аз ще си я удера. Ами ако рече да си поеме дъх, не през устата, а през порите, бре, будало. Нали е прост? Не знай, че всичко живо диша през устата и през порите. Петранке, Петранке. Шт, сусна. Гледай го. Шанте. Ами като видяла мята, тя как дишеше ме? Еми, че през порите как? А, не, през устата бе падна. През устата бе? Кажи, кажи на арлампата. През устата бе? То се не знае се от диша поеми. Абе, какво са припирати толкова зиме? Какво са припирати? Видите ли тая пущина? Леле, като ще е дигна въз небото тая пущина. Леле, като ще ни натисна курука и като тресе и ламета на земи. Моментално, у безсъзнание. Вадя ножицата и крой калпаци. Дросаламеоли, пандо идей, дръндей, дръндей, дръндей. Ей, трой, ама нема време, айде, айде да вървим, че нема време. Да, ама, айде, аз чакай, айде, айде. Айде на слука. Селени, аз ще го отърва това село, тая стравна ламя. Отивам да го отърва, отивам. И аз тръгвам, драги селени. Не мога да търпя моето родно село да пъшка от разни лами. Ида, ида, мастура иде, дросаламео и пандо иде, дръндей, дръндей и дрън, дрън, дрън. И аз иде, юнак Весо, Весоганин, Костадино. Бре, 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 бре. Видите ли е там оная воденица? Видим. Пасовете. Ема не е там. Къде? Не е и там е, на завоя, край реката. Къде към? И там не. Е там е. Е там е, на запустялата. Е там се крие. Там, Петранката, като колкози голяма е тая ламяма? Е, па, като колкози бая големшка, бая пандо. Не, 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 питам та, така да направя сметка, като колкози калпака ще излязат, например. Е, па като колко си бе пандо, то първо зависи от главите и после от кройките. Ама се викам да един като за мене ще излезе, нали, Петранке? И тя като твоята глава голяма като тиква, не е наламе ми 10 трябва да утрепа аз. Чакайте бе, абе чакайте бе хора, не се карайте. Петранка е права, зависи. Ами ламяето и не е овца. Аз мисля, все три калпака ще излезат. Един за майстор юнака бай пандо.
Един за мене и един за Арлампи, а пък на Пешко после ще му прави следи. А, няма такова, няма такова после. Сега ще му прави следи. Тука не бъде тихо. Молчи. Хайде, че няма време. Хайде сега, ламята вахша, хайде да ви спи. Хайде, жулта господ, хайде да тръгаме. Абе, хайде, на слука, на слука. Хайде, на слука, ма чакай сега, кой ще ни покаже пътеката? Е, Петранка, тя го знае, тя знае пътя, тя ще върви напред. Юнаци, в грешка сте. Що? Аз съм до тук. А, защо, ма, Петранки? А, па как, защо, па страх, ма? Не бой се, ма, юнаци си, ма, не бой се, ма. А, ма така говорите, що не сте виждали ламята? Ма, Петранки, не е желателно сега да не остаеш. Е, па желателно е, бай, пан, като нищо ще ви остава. Петро! Ей, гледай! Остави ми. Ами сега? Лошо! Лошо! Абе, ко са... Лошо ви казвам. Ко са укумихте такива, бе? Хайде аз ще такова... Ти тръгна аз напред. Хайде, кажа. Настъпи момента. Лели, като ще е дигната пушка и ще гръбни, пушката ми ще... Възгледане ми на кръв още окото, бе. Не съм съгласен. Ма? Що? Ма? Не съм? Що е? Не съм съгласен да го кроим животното. Що е? Еми те, и то душа носи. То ли е криво, че се е пръкнало ламя? Да не би то да го искал да стане баш ламя. Абе, засрами са, бе, ти юнак ли си или да плаши? Оплаши се, като жена се оплаши, срамота е, бе. А, ти обиждаш ли, бе? Ами обиждам, бе. Обиждаш ли, бе? Какво ще направиш? Обиждам, бе, какво ще направиш? Шшш, закарайте. Еми, какво ще направя? Ще кажа, че не си прав, това ще направя. Разберете, бе, не че ме е страх, ами е жал. Еми, те де, нали си учен ущим ти, Арлампи, размисли. Тебе, ако седне някой да те круи, харно ли ще бъде човек? Добре, бе, Васе. Остани си, бе, тя ламята няма да круи цялщата на лапа. Да. Ма на крачка сме от леговището, бе. Кво си представляваш ти? Ще тая ламя само дебни да усети и да подуши, че някой се дели от дружина. Остани го, бе, нека остане, бе. Той се е подготвил, бе. Даже оцет си взел. Та като го джвакне ламичката, да си го изиде проферно. Да ни присяда. Да, ще ме изиде. Ще те изяде, не ми за още шепките. Астрак. Айде, води. Харламбе, ти си баш, майсо. Ма ти си учен. Ами ни напред, ти си баш. Цепиш от дружината. Няма, пусни ма, пусни ма. Пусни ма. Мастера, чекай да се държи да иди. Бе, аз съм не се плашет, бе. Кво съм плашет? Ей, толкова си. Харва, харва. Я чак. Пори воденицата. Нищо се не види, бе. Ама тъмълта. Я помогнете да внесем инструмента. Помогнете да внесем. Чекайте. Чекайте да видим дали би да се е стаила в некой ъгъл. Ей, фоня ъгъл, например. Я Пешко, иди види фоня ъгъл и подплаши насам, да и тегля куршума. Абе, ой, той оглуша, бе, той нищо не чуя. Абе, празна е, не виждате ли, няма никой, бе. Дай да внесем инструмента. Не може да влезе, вратата е малка. Да, аз му помогна. Я избекули. Дай от платата, брат, инструментите. Ела, Госо, с мене. До мен ще сидиш. Не бой се, бе. С мастора си, бе. Мастора. Ей, тук ще го оставим. Отде са найди? Тос юнак. Тос юнак, пусти, Харалампи. Виждам те, виждам, Ламио. Не са крий, не ти отива. Драндай, драндай, мастора е тука. Няма никой празен. Няма, бе, няма. Тя е разбрала, че идим да е скепца ми. И я уфейкала, оплашила се. О, тю, язък! Язък, бе! Ай, си ходи! Ай, шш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 ш
Ламята! Ламята! Майка! Майка! Ей, къде сте? Пандо, мастер, бе, пандо, бе! Паме, тук къде сте, бе? Тук съм, мастер! Ама това верно, беше ламята. Майсторе, майсторе, си ми си пушката, бе, пушка. Ми дай ми, мистер, съвал съм е случайно, дай ми. Майсторе, ти си прав. Ти си прав, майсторе, почвай. Не би си първи. Еми, той разбира се, кой ще е първи. Нали майсторе, той е майсторе. Не бойте се, бе, аз съм тук, бе, не бойте се, бе, дръжте се, бе. Не бойте се, ето пушката. Иде. Айде, бе, ако ще идва, да идва, бе. Айде, бе. Леле, що ми мирише? Леле, що съм радостна? За пръв път ми манджата на крак иде. Ай, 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 ай. Абе, майсторе, бе, куй рука, бе? Бе, натискам го, ма, не гърми. Не го, бе, пусти. Натискай, майсторе, куй рука. Искам да я сплажа въз небото да гръмна, ама... Ай, бе, куй рука. Защо не падаш на земи, мари? Па защо да падам? Епа, защо да пада? Да се удари ли? Аз го това не позволявам. Добър ден, ламичке. Добре си ни дошла. Научихме, че си дошла и си рекохме, я да си я споходим, да й кажем, добре дошла да си я навестим. Я виж какво сме ти докарали. Ма, миниде, влезде, влезде, я виж какво има вътре, а? Охо, светена китка, светена китка. Мене ми китка не треба. Е, защо да ми ти треба? Ами нека, вземи си я да се прикадиш, да ти не лови ни болест, ни уроки. Мене ми уроки не ловат. Ай, че била проста тая ламя, бе. Ами явиш как, явиш, явиш какво има юнак въз. Кво? Ами явиш. Кво? Кво? Оцет, лач. А? Много е кисел, много е кисел. Не употреблявам. Само юнаци ям. И пе, кой ти пречи от цял свет, у наш сел ли баш намери да се завреш да едеш юнаци? Е, върви нататък. Яш си колкото искаш. Е, ама изпоядох дещо имаше юнак. Само вие останахте. Какво да правя, гладна съм. Ще прощавате, ама немам търпение. Започвам. Влезте ми в положението. Опа! Какво работиш, мари? Еми, гледам. Къде ти е най-крехка мръвката? Ти кой юнак беше? Боже, юнак, ти си в грешка, ма, душко. Какъв юнак съм аз? Никакъв юнак, Боже, тя ми каза юнак. Какъв юнак съм, ма? Аз съм най-обикновен пандо. Да ме не лъжеш, панде? Не. Нали на времето ти улови мечка с голи ръце? Мечище, стравнище! Ма каква мечка, ма, душко? Ти си в грешка. Това беше на Яшар, цигане на старата мечка. Да, да, от която си скубихме косми за късмет. Да, бяха подгонили кучетата, че беше паднал от цървичака. И аз като отидах, тя беше на умиране и... Боже, мечка съм хванал. Какво говори тая пуста ламя? Каква мечка съм хванал? Ти си в грешка, ма, душко, мечка съм хванал. Ами като ми мирише на юнашко месо, а? Та, мирише ти, и аз виждам, мирише от харлампто. А, майсторе, това съм го от тебе пък не очаквал. Защо, бе, харлампи, ми ти си голям юнак. Ти си мастор юнак. Колко книги и труд си изчел. Изчел съм. Не го слушай, ламичке. Срича два месеца и толкова. Ти не моли скъса ти половината листя, че да стигна криволям до края. Защо бе кливете сега? Какъв юнак съм аз? Ще ме ядосат, а? Що ми той не е юнак? Тогава кой е? Аз ще ти кажа, ламички. Първо, аз не ставам за ядене, дърцам. Второ, като идех насам, ядох коприва. Тъй, че ако случайно решиш да ме едеш, целият ти език ще се изприщи. И трето, права се, че ти мириш на юнак. Е, гоня, там е юнака. Юнак Пешко, младия юнак Пешко. Ама да ме не лъжете, ей! Той е, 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 той
Да. Е, значи той юнак. Той. Е, що ме той юнака не го ще изям. Ама не ви ли е жал, бе, уста дружинка? Абе, сега, колкото и да не е жал и мъчно, ама ние не можем да те оставим гладна, ки. Не можем. Няма да плюеш. Бегове, сам се изказа, че е юнак. Плюе и се заканва. Тихо! Изясниха ми се работите. Той юнак не го ще изям. Сам, ам, ам. Кто са не знае? Тука ще хвърчи пирушина, айде дим да ни няма. Е, ламичке, ние си тръгваме. Айде, приятна вечера и да ти е благо. Пущаш ли ни? Пущам ви, айде с Богом. Айде с Богом, айде с Богом. Душата ми падна у зъбите, бе. Абе, давай да се споряваме, бе, давай. Тук ще седим. Бе, калпаци ни додоха у ръцете сега, бе. Или. Що говориш? Що? Или той ще я победи, или тя ще го изеде. Ако той я победи, ще се одобрим с него и ще поделим кожата. Ако тя го изеде, какъвто е крехък, ще унесе в дрямка. И щом се отдреме и ни тихо ще влезем вътре. Сега, колкото и да е повредил по време на борбата, се ще останало от кожата за три калпака. Ох, леле, да ги докопам веднъж тия калпаци. Целият свет в краката ще ми падне. Що? Ей, па нищо не се чува отвътре, бе. Какво става с борбата? Видели си дружината, Штурако? Епа, що да ти река, Петранки, зер така съм го мислил. Ама веднага познах. Да, познах. Да не верваш, па по що ме па познах? Па по гласа те познах. И като го ръгна страна оня, рекох си само тя е, нема друга такава ербаб му малщата. Ще ме зарезва той мене. Ще ме зарезва заради тия щураци. Не плачи, мамо, трепаше да те причакам при буката. Ти открадна китката. Ако ти я падам. Ба, няма да я дадеш. Ей, на такъв юнак като мене. Що реч? По нищо, шегувам се. Сега запомни ли, Убаво, какво те научи? Да, запомни. Ма, слушай, да не си отиш ли? Там са, там са, нема къде да отиш. Там са. Ай, ай. Брей, ей, ехе, не бе го и санувал той чудо, ей! Отрепал я е. Пешко, ти ли викаш, идвам ти на помощ. Що стана, бе, Пешко, идвам ти на помощ. Идвам ти на помощ. А, Пешко, какво стана, бе? Дей ламята, бе. Това е дори, бе, па, вие като си отидахте, тя като изви едно такова стръвно, Што? И като изви, разбираш, разлюти. Ей, и такова. И какво? И стръвно изви, и аз рекох, или. Ами, щом ми са такива мискини приятелите? Ай, сега и ти. Той аз, че ще съмре, нали? Ама, аз така барем да не са дам марцина и се фанахме гуша за това. И какво? И ти е отрепал, а? Чакай, не отрепах. А, и тя ми се примоли. Ай, вика, се погодим. Нима трепи, вика. Поснима поживо, поздраво, да си ида. Ма ти да си е. Поснима кай да си ида поживо, поздраво, па аз кай ще ти дам на тебе един екстра, казва, умен калпак, първо качество. От тетка ми го е кроила, а пък тетка ми, вика, беше началник на всички лами. Бе, аз я пуснах, викам, добре, ади, вари си. Да сега ми е съпукнал от мъка. Съпукнал от тя. Ма що ще се ядосваш, бре, Пешко? Ми сега вместо се радваме, че си имаме калпак. Ами така де? Това Арно, ама калпака ми малък, бе. Той е широк ми, голям. И всякакъв ради... И се чуди сега да го прикроивам ли... Па се боя да ни го разваля, Сакън! Ей, не, няма го подъж, гледай го, ще го прикроива. Ама си и ти. Дума да не става, няма да пипаш калпака. Хич, няма да си помислиш такова нещо. Само да го развалиш, хубаво е калпак. Ми така не, сега не си имал късмет, Пешко. Някой от нас бил късмет ли е, той ще не си сега. Не го дам. Гледай го си. Защо това е слоба, бе? Какъв слобен стана, Пешко? Не го дам. Поне да го употреблиш, а то не го не употребляваш.
да, не дава. Покажи го поне да го види някъде. Чек, чек, не тука бе. Бъде тука бе. Де го? Няма го. Няма го калпак, дай го бе. Дай го калпака бе. И аз да бъда да кажа на Петранка. Остана ме годиницата ли ще се бори? А, ще се бори ми като са. Стара ми как няма са. Емика, той калпака остана му долу, значи. Еми остана. Еми да го вадим ли, какво ли? Той е паса, не чува, що приказва. Знаеш ли колко труд трябва, за да се извади? Я гледай каква грамада стана, ще вадиш. Нема да вадим. Еми, аз викам тогава да сидим на село. Да си наедем едно хубаво, после ще кроим, какво ще играем, а? Ясно, не ни било писано в нови калпаци да се подновим. Ама не бойце, дружино! Аз съм наука учил. С мене няма да пропаднете. И с мене няма да пропаднете. Такъв мастор юнак Пандо. И с мене такъв старши юнак над юнаци, като байви Въсо. Въсо Ганин. Айде. Айде към село. Айде. То да се благодари той село, че както ни затрупа, ни утрепа съвсем. Аха. Ой, и да умрем. Аха. Ние няма да позволим това село да се мъчи без юнаци. Ой, селени! Връщаме се! Хайде нещо да ядем! Че ако доди ламета няма кой, пак та ще чакате. Хайде нещо да ядем! Хайде да закусиме! Идвам и да! Мастора иде! Отскубете някоя пуйка!